Много ме впечатли това, че в Офисе има толкова много водорасли. Аз по принцип много харесвам водораслите, тревата, защото това са много мощни, много силни, много енергични растения. И когато си слагам Офисе, имам чувство, че цялата тази сила на тези растения просто попива в кожата ми и прави сияйна, гладка, стегната. Аз по принцип имам по-голямо доверие на медицинската козметика, защото ми се струва, че не ми се струва, така е. В нея има много по-малко вредни вещества, няма парабени, няма неща, които да застрашават здравето на кожата. И с Офисе се срещнах фактически на едно турне. След всеки спектакъл правихме афтер-партита до много късно през нощта и една по-възрастна от мен колежка, която изглежда много добре, фактически ми услужи с нейните кремове и просто ме спаси. Всичко това, което идва от морето, фактически изтяга кожата и я прави по-плътна, стяга контурите на лицето и ти просто кожата ти изглежда по-сияйна и ти целия изглеждаш по-млад.